отиваме до Зоотрополис. Така, Зоотрополис, ето тук. Куличарски магазин. Да, Зоотрополис. Само вижте какво цвет намери. Пъти яко вижте. Много яко цвет. И са фантастик. Фантастик. Има пчелари. Пчелари, пълен с усим, ако ме ударят. Поздравление на мен. Без исках направих нещо, което не знам как да направя. Там хора до Зоотрополис. Вижте пилетото. Един гълъб. Богутка чашов. Зачухне по и да крещи, бе. Боже, радиационно тотем! Ам се разговори. Розови. Но не съм си изтапала кръвката. Толкова съм се изтапала, ще се гръмна. Казвам. Коронавирусът пишеше бедно меню, бедно. А чак съм бедна, бе. Бедно. Няма смисъл просто. Взех си, но вкъщи ще ви го представя, защото тук сме навън, няма как да ви представя. И да снимка, защото имаше камери. Всекъде имаше тук камери, просто във всеки камери. Тук видях една ученичка, където ми гледам канала. Да. Май се